Здравейте, аз съм Краси Георгиев, вашия личен гид и разказвач на истории от Италия. Днес се потапяме в атмосферата на един град, където всяка стена шепне любов – Верона. Ще вървим по стъпките на Ромео и Жулиета, ще надникнем в величествения римски амфитеатър и ще се изгубим из очарователните кълдаръмени улички, пълни с история, култура и чар. Първата ни спирка днес е Пиаца Бра, най-големия площад на Верона и едно от най-оживените места в града. Тук животът кипи. Улични музиканти, кафенета с аромат на еспресо, туристи и местни, които просто се наслаждават на слънцето. А в центъра на всичко това – Арена ди Верона, римския амфитеатър, построен още през 1 век. Това е едно от най-добре запазените съоръжения от римската епоха и все още се използва през лятото. Тук се провеждат грандиозни оперни спектакли под открито небе. От Пиаца Бра тръгват и някои от най-красивите улици във Верона, като Вия Мацини, рай за любителите на шопинга, която води към историческия център. А ако обърнете поглед наляво, ще видите Палаццо Барбиери, внушителна неокласическа сграда на кметството днес, и фонтана на Алпите, която символично свързва Верона с природната сила на Северна Италия. След като вече усетихме пулса на Верона чрез Пиаца Бра, е време да се покатим в една от най-романтичните истории в света. Добре дошли в къщата на Жулиета, може би най-известната спирка в града и истински поклоннически пункт за влюбените от цял свят. Сгушена на малка уличка, само на няколко минути от историческия център, тази сграда от 13 век е свързана с фамилията Капулети, героите от трагедията на Шекспир Ромео и Жулиета. Дали наистина е живял тук? Историята мълчи, но магията е съвсем истинска. Най-емблематичният момент, разбира се, е балконът, мястото, където според легендата Жулиета е чакала своя Ромео. Под него винаги има туристи, както и в момента, които си шепнат любовни думи или просто се усмихват мечтателно. Няма как да не се развълнуваш. В двора ще видите и бронзовата статуя на Жулиета. Според поверието, ако докоснете дясната й гърда, ще имате късмет в любовта, а по стените около входа ще забележите хиляди бележки и послания, любовни писма, оставени от влюбени сърца от цял свят. А за тези от вас, които искат да влязат вътре, къщата е превърната в музей с автентични мебели от епохата и дори костюми от филмови адаптации на Ромео и Жулиета. Тук в сянката на легендата романтиката сякаш се усеща във въздуха. Независимо дали вярвате в истинността на историята или просто търсите красиво кътче с душа, къщата на Жулиета е място, което докосва сърцето. А аз излизам на балкона, от който тя е посрещнала Ромео.
just wanna hear you on the end of the line. Сред стените на къщата на Жулиета, между любовните надписи и шепота на туристите, ще откриете нещо наистина вълнуващо. Кутии, пълни с писма до Жулиета. Хиляди хора от цял свят споделят тук своите най-съкровенни чувства, надежди, болки и мечти за любов. И най-невероятното, всяко писмо получава отговор от доброволците на клуба на Жулиета. Група, посветена на това да вдъхва надежда и топлина на всяко сърце, което пише. Това не е просто туристическа атракция, това е доказателство, че любовта и думите все още имат сила. След романтиката на къщата на Жулиета се пренасяме на най-живописния и древен площад на Верона – Пиаца деле Ербе. Това място е било сърцето на града още от римско време. Тук се е намирал форумът и до днес площадът кипи от живот. Цветни сергии, аромати на подправки, свежи плодове, сувенири и ухание на италианско кафе изпълват въздуха в момента. И нещо любопитно, ако вдигнете поглед, ще видите фрески по фасадите на сградите, някои от които са на повече от 500 години. Пиаца деле Ербе всъщност не е просто площад, тя е пулсът на Верона, място, където се срещат история, архитектура и ежедневие. Докато се разхождаме из Пиаца деле Ербе, ще забележите една малка, но много симпатична арка – Коста, или по-точно Арко де ла Коста. На пръв поглед обикновена каменна арка, но ако погледнете нагоре, ще видите нещо наистина странно – висящо ребро. Да, истинско костно ребро. От тук и името й. Легендата разказва, че когато някой наистина честен човек мине под арката, реброто ще се разклати и ще падне. А то си виси там, вече от векове. Аз също ще мина, пък да видим дали няма да съм този, след който то най-сетне ще падне. Най-високата точка на града е кулата Ламбрети, издигаща се на цели 84 метра. Торе де Ламбрети е не само архитектурен шедьовър, но и перфектното място за панорамна гледка към града. Построена още през 12 век, кулата е надживяла земетресения, пожари и векове история. А за моя радост, днес асансьорът и работи. Пиаца Данте, сърцето на аристократична Верона и сцена на тишина, достоинство и история. Наречен на великия Данте Алигиери, който е намерил убежище в Верона по време на изгнанието си от Флоренция, площадът носи атмосфера на размисъл и почет. В самия му център стои бялата мраморна статуя на Данте, замислен, с поглед навътре, сякаш още търси думите за следващата строфа от Божествена комедия.
Площадът е обграден от някои от най-впечатляващите сгради в града. Палацо дел Подеста, бивша резиденция на управниците на Верона, където се смята, че е пребивавал самия Данте. Палацо ди Капитано, свързан с управлението на града по времето на венецианците. Лоджия дел Консилио, елегантна ренесансова сграда с аркади, където се е събирал градския съвет. Арката, която води към площата от Пияца деле Ербе, Арко де ла Коста, със странното висящо ребро, е като малък портал към една по-здържана, интелектуална и благородна Верона. Тук няма тълпи, има величие. Пияца Данте е място за размисъл, за снимки с историята и за усещане на духа на една Италия, която не вика, а шепне. Ето, че дойде любимия момент от деня за мен – обяда. Днес си хапвам в едно място, за което след малко ще научите повече, с много вкусна храна. Моят личен избор за днес беше хамбургер с телешко месо от животни, отгледани в региона, а моят събеседник, който любезно ми помага в момента да направя това видео, ще си хапне вкусна лазаня. Здраве! Buongiorno, siamo a Verona, di fronte alle Arche Scaligere, che è una città meravigliosa. All'osteria la cantina di Romeo, dove si mangia benissimo, 50% di carne e 50% di pesce. Shining so bright, yeah. Every time you look my way, can't describe the way I feel inside. Everything is going our way. Ain't nothing wrong, 'cause... Аз съм Краси Георгиев, вашият екскурзовод в Северна Италия и с радост ще ви посрещна тук, за да споделим заедно незабравими моменти и истински италиански преживявания. Ако планирате индивидуално пътуване и търсите насоки, с удоволствие ще ви помогна с идеи, маршрути и организация. А ако предпочитате готови туристически пакети, в линка под описанието ще откриете моите доверени партньори. До нови срещи в Италия! Ариведерчи! Еа престо!